Карат черен Бенц, етикет бандит. От нощи съм убит, вадя тежък хит. От буркана скрит, статус си покрит. Котенца елит, за проблеми съм магнит. Бам, бум, кът запаля и откача. Бакшиши за готвача, влизам в прекъсвача. Бам, бил съм бахти използвача. Ама ти нормална ли си, ман? Взе да се закача като Гучи Мейн. Искам къща с басейн, недълбоко in the game. Тук не го правим за фейм. Имах фейм, още много преди трапа. Като фърна хапа, всичките мълчаха. Мега грамотевица, real shit. Това тежък ритъм е на блажо бит. Paper chase on the street. Повярвай ми, не искаш биф. Gold chain е ся загрям. Кокейн, маняка снабдям. На никой никога не се надям. Не барай телефон да не полудям. Вип ескорт, Том Форд. С това дет имам съм много горд. Като бия кика и направо телепорт. С Бенц до морето да ми е комфорт. С фалшив паспорт, почивка на скъп курорт. Искам да залагам във всеки спорт. Трап connection на билборд. Бенкрол, искам да се маха тя на ниво догоре.